Здравейте хора, аз съм Апрес7 и добре дошли в 13-ти епизод на Амнезия. Предния път пробихме черепа на един човек. След това слезнахме да видим дали долу водата е изчезнала, но все още не беше изчезнала. Тъй като приключих епизода, поиграх малко, върнах се там в тетерната стая, където имаше вода, нали? И забелязах, че съм пропуснал да завърти едно кранче. Така, както видите, водата вече я няма. И продължаваме надолу. Макар да си не мисля слизам много надолу, това вече трябва към канала отивам вече. И защо не ми е разсва това? Защото мразя канализацията, доста гадни неща се случват там. И разбира се, сигурно беше ще води там. Тоест мумията, хуя. Направо не мога да разбера как се го направи толкова сгрозен. Така, hello? Hello? Everybody is bloody. Shalala. We are going down. Pop. Така. Разбира се, отново е тук той. Разбира се, беше отново тук. Чакай, върви се, така. Много виждаш, нали? Чакай, да се изкъпнем малко. Да, защото беше много гадно, така. Мисля, че насам тръгна. Там ще... Добре. Всичко е наред. Така. И така. Подминахме го. Тос ли го разбил тази решетка така е? Бах ти силата вазата е. Сега накъде? Там не може да се качим. Тук е блокиран пътя. Така продължаваме насам. Така е. Добре. Махам се от така явно. Много бързо, или? Аха. Чакай, да затворим вратата първо. Така? Сако. Шимната машина се контролира от двете ръчки. We don't say. Да, той така да остане. Така май... Да, не случи го. Контейнер с... Имаме гориво, перфектно. Имаме гориво, нещо интересно къде има, нещо интересно... Не, добре, макам се. Арбе. Тире, пешъл? Идва! Идваш ли? Изкашавам се да отварям вратата. Отварям ли? Отварям ли? Чувам го. Тръгна ли си, бе? Тръгна съм, бе. He's gone. Така, няма го. Тръгна си, перфектно. Той пак е много бърз, бак си. Сега ще върнем другата страна, където предния път не можахме да ходим, защото беше там. Да. Тук беше ли има? Но. Така няма проблем. Ти гъби ли са? Да, гъби. Отровни мисля, че са.
А, да? Едната тръба е плавала и губи вода. Моля! О! О! Перфектно! Така, продължаваме. Какво става? Нещо специално изгледа и се включва. Какво става? Оле, чакай, какво правя, човек? Блокирва пътя. А ти? Каква тръба? Ти да ще мога спра? А, genius, bitch! Добре, next level, please. Next level. Така. И какво има тук? Остава тук, Всичко наред ли? Какво е това, Дами и господа, някой е убил пешето. Yes! Вече е мъртъв, явно. Какво става, Много обичаш да ме гониш, сега? Искаш да ме убиш, но виж теб те убиха, И сега нещо не мога правя. Оле, чакай, жив ли се? Този див ли още, че ме стресна човек. Чакай сега, как е хубаво? Хубаво ли ти става? Да те нашляпам аз. Изгни там. Бах си. What? Някакво сътане разкъсва решетката. You don't see, bitch! Не ме вижда! Не ме виждаш! Идва! Тръгва си! Тръгва си! Тръгна си, май. Тръгна си. Абе, човек, мислих, че се спасих от беше сега някакъв друго съдание или ще нагони бахте чудовището. Даже мисля, че това беше цянката, ако не се лъжа. Идва. Тук ли се? Идваш ли? Не, тук не. Така. Че водата ме стресна, Не! Идваш ли? Оле, там ти лица, какво ще правя? Сега. Какво трябва да правим? Първо ти така не за пробия на него. Ти пък камъни. Дали ти делаш ти там, бе? Да го уча с камък. Ще действа ли, бе? Не, идва! Идваш ли? Само да не дойдеш от тази страна. Немата.
Таме. Чакай. Мисля, че знам какво ще правя. Значи взимам тук камък. Добре. Дали се разсилвам? Дей се ляжа, бе. Няма го, бързи. Чакай, на къде? А, да. Разбра. Идва. Беч. Беч. Няма го, добре. Право нагоре. Извършва. Нагоре. Как петената бързи. Арбе, още малко. О, ес! Пак се като по-натраскато и здравата, че с новата сянка, т.е. сянката, не новата сянка, ли? Ми изглежда доста повече от пеша. Така, сега 1, 2, 3, 4. 4 врати. 4 ли? Да, 4. Къде... тази врата отворена, не мисля да ходя там. В отворните врати не искам да ходя. Рейте му го, така готово. Да, пробвам тук, късмете. И потавам, добре, тук ще пробваме. Тук, отваря ли са? Да, добре, отваря са. Кое е толкова тъмно така, че... Ей. Пак някакви машини тук... Да, ако ти иска да чете, дава на пауза. Не ме интересува историята, мързам да чета. Не работи. Има ми гориво, за сега ще го оставят и така. Добре. Връщам се. Това остана долу, надявам се после да се завърне. Сега влизаме тук. И тук е тъмно. Това не ми е ръсва, човек. Да потичам малко. Чакай. Ой, чакай, ще паднем, бе, човек. Път надолу. Това не ми е ръсва. Много мра да слизам надолу, защото... защото е страшно, като слизаш долу. Страшно става. Тук нещо има. Това са книги. Бра! Добре, няма нищо. Така. Топ. Да, май не сам трябва да вървам. Пак ли се припомняш? Прицовка гъза. Ти си струва, спокойно е. Така, още надолу, няма проблем. Чакай сега. Кой си ти, бе? Дали е мъртъв, бе? Се надявам. Идвам. Чакай, ма. Помогли ми, защо да ти помогна? Ако се ме направи, да ти помогна? Добре. Не съм добър, че ще ти помогна. Тук ли? Ето. Прави 7? Не съм Даниел, аз съм прави 7. Прави 7 съм ти казах. Няма никакъв Даниел така.
Вече. Тези камерата пречу на пътя. Това следва ли ме? Пак ти удрата човек. Устата му е разбита, май, това. Говори се там сам. Не ме интересуваш изобщо. Продължавам аз. Ако стане сега. Не знае първо да влечат в човекия. Трошен. Тайци на мъчения. Аха. Значи така с тайци на мъчения, така ли? Топ. Па! Какво имаме тук? Нещо интересно. Това повече прилича на затвора, а не стана на мъчение. Тук нещо интересно. Кръв само. Някаква трапа. Така, скачам се нагоре. Какво имаме? О, месо? Да, месо, добре, познах. Така, нещо да има. Кой беше той, бе? Има звук? Няма звук. Има звук? Няма звук. Така. Откъде знаеш дали си бил така? Нали не помниш нищо ти, бе? Така. Откъде има нещо? Чакай. Нищо, освен дим. Да, няма проблем. Ябълка. Ябълката да мина там, така, да замина тук. Кой вика така, бе? По-спокойно, бе. Някой сякаш викаше човек. Добре, тук няма никой, бе. Кой крещи така тогава? Кой ненормални ще крещи те, бе? Кой ще праха, така. Добре, тук няма нищо не можахме да намирам. Хубаво, тогава ще продължаваме напред. Чакай, да коклякам, бе, човек, да коклякам. О, там. Така, къде се озвахме сега? Изкачвам се горе, добре, няма проблем. Още една врата. Чакай, кога свърши това, бе? Дай да го включим. Ко става тук, бе? Кой е това място, че? Ще наред ли така? Защо има светъл син огън, да я знам. Малко остава. Аз съм и долния свят. Там нещо червено виждам. А пък там... имаш нещо там преди малко. Бежи, идва, Къде?
машина, да продължиш. Да, добре, аз чакам, ще го чакам. Воу, къде се върнахме? Гиро. Така. Бах си то, аз ще мога, как мога да е по-бърз от мене? Как мога така е? Къде се върнахме? Ага, добре. Ти идва ще смире. Идва да с... Ало! Добре, не се тишиш ти. Чакай сега, стой тук. Така, добре. О, кой ти сега? Може да дава пауза, чете, така. Добре, там ходихме. Тичам. Па-па-ра-ра-ра! Пап. Пам. Плюп. Добре. Тук ми дадохме, няма проблем. Така. Който сега? Кофа смола. Добре. Чакай. Чакай, пазителят ми. Ела така, аз мене. Така. Ага, машина е по-добре. Не, отвори се, бе! С нещо може ли го разбия, бе? Ти? Този предмет не се ползва. Не се ползва това. Ти, може ли се комбинира? Не, може да се комбинира. Значи... Замахаме от тук. Ще много влизаме. Чакай. Дали ще мога го разбия? Не се как, сещате се. Безполезно. Добре, там се пропеше. Да, не знам мога да пеше или сянката беше, човек. Но доста проличаше на пеше, ама. Плъп! Къде? Чакай, не тук да излъпна. Останата така да знаеш. Бързи. Тая врата сама ли се отворят? Сама ли се отвори вратата или не ме им се вторва? Чакай малко. Неф. Чакай, ние върнахме ли се? Аз не разбрах езикото. Мисля, че се върнахме. Да, май се върнахме, но нямаме друга работа пък там. Мислех, че много бързо дойдохме така, не знам. Много да се отвори. Жив ли се още, бе? Жив се, добре. Ще се върната сега. Какво имате? Какво кажи? Как да те взема ти, човек? Добре. Там да го намеря, ще го ти не стане проблем.
Добре. Ще потърсим. Брак ми, не ми трябва повече информация. Тук е... Чакай, кой е тук? Някъде имаш и доста грубо, къде беше тя? Тук е, да, добре. Отивам, взема грубото и продължавам. Плюп! Горето. Тук не може да влизаме. Значи тук ще вървам се. До се върнахме тук сега. Нищо интересно няма тук. О, Боже Господи. Значи целият път тук, където се върнахме, сега беше направено. Връщам се отново. Няма проблем. Така... Тук... Може ли още да влезем, бе? А ти? Месото? Не ли ста? Оле, да, месо на вратата. Логика! Така, слизаме надолу. То още ли си говоря, бе, че... Как мога да си толкова... Тук нямаше нищо и явно пак се връщам там. Така, за сега ще приключвам с 13 епизод. Надявам се епизодът ви харесвал. Ако ви харесате, може да дадете палец нагоре. Ако искате да гледате още много клипчета, които ще качвам, може да се абонирате за мен. И това беше всичко от мен за сега. Чао, ще видим кога се видим.